тя е тъпата трошка. Я, човек умир! Върни се, върни се! Не, чакай, ще се обана, че само стой, само стой, само стой, ще се обана да се днес. Не, човек. Мира. Батерията падна. Или, малко, стой. Чакай се. Това новото Sony ли? Теле. За нея човек. Давай звънка. А как беше номера? Аре. А? Виж, не знам, стой. А, да, да, звънка, звънка, чакай. И това много екстремно. И бах ти камерата, човек. Това е бах ти камерата. А? Бах ти яката камера. Чакай, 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 не умира, бе. Не умира. Е, сега се обаждам, само секунда. Само секунда. Една секундичка. Ето. Ей, голем телефон. A few moments later. Ето телефон, бе. Как нямаш Wi-Fi, бе, пич? Моли такъв нов модел да нямаш Wi-Fi, бе? Чакай. А, фана. Фана. А, леко звъни. Да? Не, той умре. Да. Хубаво. И какво не сте живота? Сега век с една Nokia счупена. Сега с...